Давай. Видяха ли? Къде? Давай през травпост. Видяха ли? Видяха ли? Нищо, нека да държим тук. Това е много голяма позиция, човек. Пичове, заемете хубави някакви позиции. Някой има ли радио към всички да кажем? Кажи, че малка порута да е наша по радио. Двама. Взели го? Двама. Защитавай. Добре, гледай тук. Отляво си някъде, идва доста. Верно, зареждам. Браво, так. Изстреляли в мене? Да. Че аз бях твърде фокусиран. Опитват. Аз ги държа спокойно. Минус един. Браво. Брат, не може да се изрядат от базата. Супер. Нямаш лента, брат. Уби ли го? Липсва ти лентата, брат. Уби ли го? Да. А, той е с бялото дет кемпил. Да. Минус един. Браво. Так, уби го този, дето натискаш един, то натискаш на минуса. Я леко носи ли радиото? Чек. Леко. Кажи нещо. Готово. Чек. Супер. Брат, те дори не идват по тая пътища. Предел. Пикни го, папа. Да, шо. Минус! Тимворк. Аз го фланкна. Давай, може би още чувам някакви. Обаче гъста как свършва на това тъпо СМГ. Не би трябвало, човек. Или му става много студено? Не си го пълнил хубаво. Не, става му студено. По 7 секунди го пълних. Покажаме така? Ми так, повтори. Минус един. Не видях. Къде? Що е мина, не видях. И те чувак, Ударен! Ударен!
Ударен минава!